Здравейте ви, боксери, аз съм Антидрифт и при мен е Minecraft Bro и днес играем Counter-Strike 1.6. Той играе Team Fortress. И ми смира... не сме се разбрали по този сценарий. Сега ще видиш ти, там горе. Опа, аз се обърках. Там долу. Къде си? Мангалец! Мангал. Не знам защо той не играе. Махме да сме добър отбор. О, да. Ох, този го взех. Много съм добър. Ой! Уу! Колко съм? 2 от 4. Как така, бе? Браво на тебе. Аре, идвайте, бе. Няма да те чуят. Не се безпокой. Хедшот! Само е нападнал това гадно тъпо уради. То хърси беше мишкирал. Ще видиш, ти нахален съм. Типа си толкова тъп, че няма докъде. Откъде ме пуцате, бе? Мангал. Стига кашлукал, бе. Сигурно само кашането ще ти се чува. Но яко. Аре, махайте се, бе, бакуци. Това ме взе. Как го е взе? Той е взел двама с това тъпо смешно пищаче. Аз идвам с дейзърчето, да видите кой ще цепи. This is Sparta! Ох, взехте! Браво! Ох! Треснах си кръка. Ох, взехте! Взе го то пак. Аз тук ще си чакалим. Ще направим 20 от 30. То го взе! Ако не бях презаречил, ти щеше да загубиш. Ти щеше да загубиш! Мангал! Опа, надира се кръв съм. Ох, взе ти главата. Както се вика. Ще виж ти. Аре, умирай! Не го върна на тебе в Minecraft Bro. Аре, излизайте, бе! Абе, тебе не ме интересува тебе. Ох! Heavy metal! Подгониха ме! Видях. Баба! Нещо си. То как ме вземе? То ми изкара кълите, не го видях. Хедшот! 128 от един. Гето и тапака съм. То как взима, бе? То бати хакера. Z3-ма. Един му е набил хедшот. То е хакер. Хакерче, познавай хака. Взехте. Ох, и мен ме взеха. Да, взехте.
И мен ме взех. Него го взех. Сигурно само кашането ще ти се чува. Бухам. Ако имах една граната да ви я метна да умрете, да ме запомните. Умире, бе. Убих го! Граната! Сега съм с пилешкото оръжие. Къде стреля като пиле? То ми наби хедшот. Гати. С граната! Да не ми е паднала на главата та граната. Ти добре! От една и с хедшот му набиха с най-смешното оръжие. За малко да нацелим моята си граната. Мисля, след малко спирам епизода. Защото съм много 12 от 13. Много добър резултат. То ме взе! Как така? Ти ще видиш! О, да! Да, двама! Аре, елате ми 15. 15 мангала. Тук ли си, мангал? Аре, минавайте, бе. Аз ще се клекнем. Там ще спаса. Убиха го него? Да, знам. Не видиш ти. Аре, гледай, бе. Ау! Ти нали ме помоли само за адрес, бе? Ще направя 20 фрага и спирам веднага клипа. Какво ти е дала? Кой къде живее? Един е починал. Гати. Да, точно така. А другия е Величко Георгиев. Ти чакаш снайперчето, на? Да, Мишов е. Правя 20 фрага и спирам клипа, защото ще стане много голем. Ох, този се ме взима! Не трябва да съм толкова близо. Мишов. Сигурно ще се чува само кашането на Майнкрафт, бро. Взехте! Накрая! За него да е за Мишов. Величко Мишов на улица Вихрен номер 1. А другия бил на Янко Забунов номер 23. Забунов, той почина ли? Забунов, да. 16 от 18. 17. Хедшот! И то с дейзечето. Може. Да, само убия на този хедшот. Значи този телефон беше на Иван, разбираш ли? Оня беше... Сменихме с него номерата. Така че ти си звънел на него, разбираш ли? Главата на него се наби. Защо съм толкова наивен? Още един фраг и спирам клипа, защото ще стане много голям. Трябва да убия бързо някой. Бързо. И сега ми кажи, че трябва да направя 20. 19 от 19, сега ще стане 20 от 19. И спирам клипа. Не ме интересува никой, бе. Аз не се занимавам с тия работи. Yes! Няма да го не го посещавайте. И това от мен. Аз съм Антидрифт и при мен е Майнкрафт Хедшот.